Ако следите видео ревютата на DigitalBG, със сигурност сте разбрали кой е смартфонът в ръката ми. Характерният му зелено-син цвят го издава на по-наблюдателните. А за всички останали, това е Nokia 5.3. До тук в обзора, който му направихме, спряхме поглед върху кутията и окомплектовката, върху дизайна и използваните материали. Споделихме впечатление от големия дисплей и от някои специфични екстри, които ни направиха впечатление. За пропусналите да гледат видеото, директен линк сме приложили тук долу. А сега, време е да споделим с вас останалите интересни впечатления след седмица тестове на устройството. Да започнем с камерите, които при Nokia 5.3 са цели 4 на брой върху гърба. Основният сензор е 13 мегапиксела, със светлосила F1.8, като при него на помощ при снимки с ефект боке идва 2 мегапиксела сензор, който мери дълбочина. Вторият сензор, който често ще използвате, е ултраширокоъгълен на 13 мм с 5 мегапикселов еквивалент. Ако решите, че искате да снимате много близки обекти, тогава се активира четвъртата 2 мегапикселова камера с нейният макро режим. И независимо, че Nokia 5.3 е бюджетен смартфон, той може да снима видео с 4K качество с 30 fps. Предната селфи камера снима видео с Full HD качество, като там сензорът е 8 мегапиксела, а апертурата F2.0. Nokia 5.3 се захранва от литий полимерна батерия с 4000 мАч заряд. По време на тестовете ни той се оказва достатъчен средно за около 3 дни комбинирана работа с едно зареждане. Самото зареждане става бързо, благодарение на 10 вата зарядно, което имаме в комплект с телефона. По отношение на хардуера, Nokia са заложили на удачната комбинация от 4 GB RAM памет, GPU Adreno 610 и 11 нанометров 8-ядрен процесор Qualcomm Snapdragon 665. Цел максимално високо KPD. Ядрата му са разделени в две Cryo 260 групи. Съответно 4 от тях са Gold с 2 GHz тактова частота и 4 Silver с 1.8. Смартфонът работи отлично и е подходящ не само за базови задачи, но и за игра на по-тежки игри. Вградената в модела памет е 64 GB, като обемът може да се увеличи с още 256 посредством microSD. Тук ще отбележим още едно нещо, на което винаги сме обръщали внимание. Слота за SIM карти не е от хибриден тип и можете да поставите в него едновременно две SIM карти и допълнителна карта памет. В лявата част на периферията на Nokia 5.3 има бутон за извикване на Google Асистент, който бързо и лесно ще отговори на всеки въпрос. Nokia 5.3 има NFC и поддържа безжично разплащане чрез Google Pay в държавите, които поддържат тази функция. Операционната система на смартфона е Android 10 с предстоящ апдейт към Android 11. Nokia 5.3 влиза в програмата Android One, което означава, че пред себе си имаме чист Android, в който няма нищо излишно, а в същото време предлага на потребителите всичко, от което имат нужда. В резултат телефонът е много бърз. Ориентирането в менюто му става лесно. Дори да се докосвате за първи път до Android смартфон, гарантираме ви, че само за няколко минути ще свикнете. Дори ако това пък е първият ви смартфон като цяло, отново ще свикнете за не повече от ден. Тук ще кажем няколко думи за това, че Nokia позиционират модела си като младежки и изключително подходящ за деца. От една страна, заради ефектния дизайн. От друга, заради големия дисплей, камерите, които правят хубави снимки, голямата батерия и не на последно място – цената. А каква всъщност е цената, освен че, както вече споменахме, е бюджетна? В свободна продажба в България Nokia 5.3 се продава за около 360 лева. Моделът обаче присъства в портфолиото на два от родните телекоми – Vivacom и Telenor. Там при подписване на двугодишен договор цената спада до 60 лева.